а изцяло единствено действието на българското правителство. Дали тези действия са в резултат на суверенно взети решения или в резултат на инструкции от американското посолство, ние не можем да кажем. Можем само да предполагаме. Истината обаче, че независимо от мотивите за вземането на тези решения, последиците са ужасни за България. Намираме се в безпрецедентна ситуация, в каквато държавата ни не е изпадала от 1949 година. Искам да кажа, че тогава България къса отношенията с Съединените щати, обвинявайки американското посолство в изграждане на шпионска мрежа в страната. Сега същото нещо се случва, само че с обратен знак. Тогава отношенията са скъсани от Съединените щати, сега са на път да бъдат скъсани от Руската федерация. От тази гледна точка ние поискахме, след като разбрахме при това забележете от медиите за това, което се случва, да се свика спешен председателски съвет. На спешен председателски съвет ние настояхме да се извикат министър-председателят Кирил Петков и външната министърка Теодора Генчовска, която вече би трябвало да е в България към този момент, за да кажат какво смятат да предприемат от тук насетне като следващи стъпки, защото нотата на Руската федерация е с срок до 12 часа утре. Но ние не смятаме, че това ще е достатъчно поради една много проста причина. Смятаме, че нашият министър-председател вече е опасен за управлението на страната и затова искаме да извикаме и другите силни фигури в управлението. Искаме да се обърнем и сега в момента да призовем, аз ще го кажа след малко, когато започне председателския съвет, на който ще има първо изслушване на Кирил Петков и Генчевска. Надяваме се да дойдат. Надяваме се да дойдат около 8 часа, поне това беше нещо, което коментирахме. Дали ще дойдат обаче, знаете, че нашия министър-председател малко свободно тълкува Конституцията. Ето защо призовавам министър на вътрешните работи, Бойко Рашков, главният секретар на Министерството на вътрешните работи. Шефовете на службите да дойдат също, защото с действията си това правителство, или хайде да не слагам това правителство, да не слагам всички под един общ знаменател, с действията си и с едноличното си решение, министър-председателят Кирил Петков изправя България в една непредизвикана от нищо жестока външно-политическа криза. Опитват се да ни превърнат в пушечно месо. И това няма нормален човек в България, който да не го вижда. Този човек е заплаха за националната сигурност. Той трябва да бъде моментално освободен от вземаните постове и позиции. И това, когато дойде след малко, ще му го кажа лично. Още веднъж казвам, призоваваме шефовете на службите и министъра на вътрешните работи да дойдат също. Защото ситуацията наистина е безпрецедентна, защото българският народ ще започне да се тревожи сега с блъсъка между пропаганда и контрапропаганда, ще се вихрят такива слухови, че Господ да е на помощ на нас, българите. И всичко това заради неадекватното управленско поведение и решението на Кирил Петков, което беше взето преди два дни. Първо на председателски и после в пленарна зала. Отделно пак повтарям и вече за трети път го казвам, обръщам се и към шефовете на службите и към министъра на вътрешните работи. Аз, разбира се, в момента няма как да го направя по друг начин, освен през вас, но се надявам, разбира се, те да получат тази информация максимално бързо и да дойдат. Ситуацията е изнаредна. Никога, никое правителство в България, освен комунистическото през 49-та година, не си е позволяло да къса отношения с друга велика сила. Без значение дали се казва Съветски съюз, Русия, Съединени щати, Китай, Франция или Великобритания. Това са великите сили. А и по принципи с други държави като цяло, въобще. Господин Костадинов, имате ли официално потвърждение, какво е съдържанието на тази акция? Какво се казва на другите? Имаме, да, чухме от други участници в председателския съвет, които са разговаряли. Получихме го официално от Външно министерство с превод нотата на Руското посолство. Получено е това, което се казва е, че ако до 12 часа утре не бъде вдигната, не бъде ревизирана, не бъде оттеглена нотата, България, Русия ще затвори всички свои консулски и посолски служби на територията на страната. Което не е скъсване на отношения на този етап, но де-факто е. Просто няма да има руски дипломатически представителства в България и няма да има български в Русия. Това е официално външно министерство. Преди няколко минути го получихме официално. Така, след което, пак повтарям, още веднъж. Ние ще искаме и още допълнителна информация, защото очевидно е, че това решение, което беше взето от Кирил Петков, нямаше как да остане без последици. И тези последици в момента са едва началото на това, което ще се случва, защото ако така продължават нещата, най-вероятно Руската федерация ще скъса отношенията с България.
И това ще е само единствено следствие на агресивните и неприятелски действия на нашата страна. Категорично. Предизвикани, това вече е нашето предположение, от друга чужда трета страна, в чието интерес е България и Русия да имат лоши отношения. Ние обаче не смятаме, че България има интерес от лоши отношения с Русия. И с която и да било друга държава, впрочем. Не сме в състояние да предизвикваме външни конфликти, защото не стигат достатъчно са ни вътрешни. Има ли други въпроси? Нашата информация е, че в момента българските дипломатически представители, колкото и малко да са останали те, защото нашата държава си ги изтегли, почти всичките са получили нота, с която са призовани да напуснат Руската федерация. Не знаем дали е в 24 часа или там 72 часа срок, но горе-долу това е в настоящия момент. Това може да бъде спряно, ако разбира се и ние на своя ред предприем действия за ревизиране на тази нота от преди два дни. Която между другото трябва да се зададем въпроса дали е законна, защото Теодора Генчевска не е била в държавата, а заповедта, с която е дава правото на заместник външна министърка да я замества, не знаем дали е включила и специално правомощие да дава ноти. Да не се окаже, че накрая имаме и незаконна нота, освен всичко друго. Разбирам ли, че имате потвърждение, че в 8 часа на председателски съвет, поне министър Генчовска със сигурност ще бъде изслушана? Ние нямаме потвърждение, ние имаме взето решение вече на председателски съвет да бъдат извикани. Дали ще дойдат? Чакам да видим. Би трябвало, защото България има конституция, която трябва да се спазва, но за нашия министър-председател, поне както е видно, конституцията е просто една дума за започваща си кър. Други въпроси има ли? Благодаря ви. И забравих и още нещо, което искам да кажа, защото то е така, извън това, което сега в момента ще коментираме. Утре ще настояваме да се свика спешен консултативен съвет по национална сигурност към президента. Тази вечер ще изготвим предложението, аз като член на консултативния съвет имам това право. Утре може да не е само от мое, може да бъде от името на други представители, защото в този случай трябва да има обща позиция. Забравяме за вътрешно-партийни противоречия и проблеми тук. Трябва да има обща позиция по този въпрос. Защото всички ние носим българското знаме. И тук става въпрос за честа на флага, който Кирил Петков позволи. Ето, обективите има трябва. Наре, господин.